инсулини. Две лица стояха зад гинца и 7 години. Пак имам какво да кажа, има думи неказани. Още няколко стотин легенди недоразказани. Много семпли запазени, много емсите смазани. Много смешни мудренца има недоразмазани. Кой ги запази шаблончета, некадърни фрази? Аз ли плюя по вас или светът ви мрази? Или съм просто разстроен, че на върха ме няма. От това къде съм някак си просто не става драма. Не съм аз този, дето пака за неуспеха. Не съм и този, от който можеш да чакаш утеха. Дали късмета гръб обърна ми или аз на него? Дали срамът е жалък или шибаното его? Опасен, неизвестен или от всякъде ясен е? Живот е, какво ще кажеш, брутален или прекрасен е? За път е какво? Тесен или чудесен е? Съдба като на филм или като на песен е? Няма как да знам какво е за Бога гората. Не мога и за рибата да знам какво е водата. Не знам и за облаците какво са небесата. И слънцето не знам как гледа на луната. Вратата може ли да съществува без стената? Или да падат нагоре през есента листата? Щеше ли да има светлина без тъмнината? Как да има дума мир без думата войната? Не си ли си питал дали живота не е просто заблуда? Не си ли си мислил, че точно нормалната всъщност е луда? За нереалност често попадат от една страна. Сънувал реалност и сънувал в реалността. И днес след ден борбата е да е щастлив живота. Дали пък най-добрата всъщност не е грешната нота? И какво че жив съм и какво ако не бях раждал се? Нероден живял, умрел 50 пъти прераждал се. Дали не мога просто защото не вярвам, че мога? Или проблема е в това, че не искам, а не че не мога? Наркомана вижда розов момент думата дрога. Сега разбра, изложиш ли всичко, губиш от Бога. Самия израз абсолютно щастие носи тревога. Това, че срещу теб е най-добрия, не значи не мога. Колко гледни точки има всяко от нещата. И въпреки, че знаем, пак избираме само едната. Какво ако изгубя 100 пъти подред играта? И какво ако 1000 пъти спечеля войната? Какво ако за 2 стотинки си продам душата? И как няма, ако това е цената за свободата? Дали съм мразил някога, дали обичал съм? Или лъжи твърдял съм, истината отричал съм? За някакъв запис чух, разнасял си го с месеци. Оценката на хората си чакал за себе си. Ти какво помисли, като ти казаха рапър бесен си? Дори не разбра иронията в човека бесен си. Дали с мене, пред мене или зад мене си? Поне един трак създай да напълниш себе си. Като съвет го приема и не като упреци. Имам нужда понякога сам да се питам, мук ли си? Да питам, аз ли съм, друг ли съм, пас ли съм? Кажи ми, прав ли съм, враг ли съм, брат ли съм? Дори ако греша, кажи ми, психопат ли съм? Какво ако дори и шах да съм и мат да съм? Да питам, аз ли съм, друг ли съм, пас ли съм? Кажи ми, прав ли съм, враг ли съм, брат ли съм? Дори ако греша, кажи ми, психопат ли съм? Какво ако дори и шах да съм и мат да съм? Не се старая да бъда полезен на обществото, защото едва ли за мене му пука на някой от обществото. Не бях спрятал мнение да давам за вас, приятел. Кой какво правил, дали е предател или създател? Какво съм искал, до стената никой не съм притискал. Най-доброто човек създал, когато наистина искал. И щом застана от грешната страна, ела кажи ми, предател болен, ако сложи цена на моите рими. Служи ме 5, 10, 15 най-отзад. За мене музиката си е